Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Life, добре дошли в нашия канал. Това е едно от видеята, което е като специален поздрав за вас за рождения ден на Blessed Life, малкият рожден ден. Ставаме на 6 месеца. Това е видео, което ще бъде с цели 6 избора. В първата част на видеото ще видите прочит на енергията на първите 3 избора, а във втората част на видеото на останалите 3 избора. Тоест от 1, 2 и 3 са в това видео, а във втората част ще бъдат 4, 5 и 6. Мили мои, темата, която ще разгърнем, е любовна прогноза до рождения ден на Blessed Love. Както много от вас знаят, а който не знае, рождения ден на Blessed Love е на 7 април. На 7 април 2019 година беше създаден каналът. Сега на 7 април 2020 година ще направим една годинка. Тоест тази любовна прогноза, която в момента ще бъде направена, е от сега до от 7 октомври до 7 април. Това означава за 6 месеца. Ще разгърнем любовната прогноза на два етапа. Октомври, ноември и декември през съответно настоящата година и януари, февруари и март, целия март до 7 април през следващата 2020 година. Така че, мили мои, ще направим любовна прогноза с прочит на общата енергия, съответно за периода от 7 октомври до 7 април 2020 година. Така че, мили мои, сега е ред да си изберете вашият избор. Това е избор номер 1, избор номер 2, избор номер 3, избор номер 4, избор номер 5 и избор номер 6. Както казах, първите 3 избора ще разгърнем сега, а вторите 3 избора ще бъдат разгърнати във втора част на видеото. Ето сега ще ги подредя. 1, 2 и 3. Имайте предвид, мили мои, винаги напомням, че четем общата енергия, което означава, че не за всеки ще резонира. За някой може да резонира отчасти, а за други изобщо не се случи предвидената прогноза. Това е четене на общата енергия. При желание за прочит на вашата, опцията е личен ридинг. Свържете се с мен и ще поговорим по въпроса как да се случи. Така, започваме, мили мои, ще използваме два таро дека, за да установим каква съответно е любовната прогноза за избор 1, 2 и 3. Първо подреждаме картите и след това започваме да четем енергията. Първо ще подредим октомври, ноември и декември за избор номер 1. Няма да чета енергията по месеци, а за 3 месечия. Тоест, тези 3 карти, които тук излизат, няма да са по месеци, а като обща прогноза за тези 3 месеца. Така, сега ще подредим съответно октомври, ноември и декември за избор номер 2. И октомври, ноември и декември за избор номер 3. Вторият таро дек, който ще използваме, е сексуалното таро. С него ще подредим енергията за януари, февруари, март до 7 април 2020 година. За избор номер 1.
така за избор номер 2. Януари, февруари, март до 7 април 2020 година. Какво ви очаква в любовта? Така, и за избор номер 3. Януари, февруари и март до 7 април за избор номер 3. Така, мили мои, уточнявам, че четем първо 3 месечие и второ 3 месечие, не е по месеци, а е като период. Първите 3 месеца и вторите 3 месеца, какво може да очаквате в любовта? Стартираме с избор номер 1, любовна прогноза от сега, от 7 октомври до 7 април 2020 година. Така, мили мои, започваме с избор номер 1. Но това, което излиза при вас във вашата любовна прогноза е, че към текущият момент и до края на годината вие напускате нещо в живота ви, което вече не е вашето нещо. Приемате ситуация, която дълго време сте негодували относно нея и просто сте решили в един момент, че е време да потърсите вашето щастие другаде. За много от вас това може да е прекратяване на връзка, оттегляне от отношения, които вече съответно не се чувствате удовлетворени, или просто решение да потърсите любовта някъде другаде, защото там, където се намирате, вече не се чувствате добре. За другия също така физическо променяне на местоживеенето с цел търсене на щастието в живота, така да се каже. Eight of Cups. В любовта, мили мои, до края на годината вие сте доста пасивни. Имаме The Hanged Man. Опитвате се да намерите новите възможности в живота ви след това оттегляне, което сте направили. И това нещо ви носи нови вдъхновения. Hanged Man казва: аз мога да видя ситуацията от друга гледна точка и по друг начин. Вие търсите вашето просветление в живота. Дали сте си малка пауза и се опитвате да преосмислите нещата. Опитвате се да видите къде грешите, да потърсите грешката в себе си, да анализирате ситуациите и да се свържете със своята интуиция. Затова е това оттегляне относно търсенето на конкретен човек в момента. По-скоро вие се опитвате да преосмислите и преподредите живота си. За мен избор номер 1 по-скоро е хора, които в момента не са с партньор и се опитват наистина да пренаредят приоритетите си. До края на годината, след това преосмислене и оттегляне, вие най-после ще бъдете готови да посрещнете новите възможности в живота си. Page of Pentacles казва: аз съм отворен за възможностите за личностно израстване. Вие ще отворите сърцето си, ще отместите това, което ви е блокирало, и най-после ще бъдете готови да се обърнете към света, да комуникирате, да се запознаете с нови хора, да видите перспективите около вас и новите възможности. Това е една прекрасна енергия, през която в следващите 3 месеца вие ще успеете да се обновите, да си починете и да се отворите за новата любов през 2020 година. Нека да видим какво ще се случи с вас в периода от януари до 7 април 2020 година. Имаме кралица на мечовете. Кралица на мечовете ни говори, мили мои, че вие под една или друга форма вече не можете да приемате един вид фалшиви любови. Вие сте готови да посрещнете и да приемете само истинската любов, само хора, които имат стойност. Готови сте да се учите в тази любов и да израствате в тази любов, но само с правилния човек. Кралица на мечовете ни говори за една много строга жена, която е готова, без много емоция,
първо да търси това, което я устройва като партньор, който ще удовлетворява нейните нужди, а не просто да се впусне в любов, която е силна, динамична, но в същото време неблагодарна любов. Това е вашата енергия през следващата година в първите и месеци. След това имаме Knight of Swords, рицар на мечовете. Рицарът на мечовете говори за това, мили мои, че във вашия живот ще се появи човек, който много ще бъде много страстен, но много непостоянен в, така да се каже, отношенията с вас. Много доминантен и винаги ще иска да става на неговото, така да се каже, но вие сте в енергия, в която не желаете да се подчинявате и този човек наистина трябва много да бъде хитър и умен, ако иска да ви подчини на страстите и желанията си. Имайте предвид, че това може да е човек, който е с по-темпераментен характер, по-гневлив, така да се каже, да се разгневява, по-нервен човек. Имайте това предвид и ако му се един вид противопоставяте, може това да не носи, да не бъде в полза един вид на отношенията ви. Но, както виждам, вашата енергия е доста така бойна, да се каже, и няма да му се дадете. Но имайте предвид също така, че този партньор може да бъде човек, който се опитва да бъде в живота ви, но не постоянно, т.е. по-скоро за сексуални отношения. Имайте си едно на ум за това. Този човек също така, бъдете предупредени, че може и да има друг партньор. Имаме тук Херфант, но Херфант е с две жени в сексуалния ни тарот дек. Това означава да не се доверявате напълно, да търсите истината, да търсите това, което ще ви даде по-солидна информация за него, защото тук имаме наистина човек, който прави избор с коя от двете жени да се обвърже. В случая няма значение от вашия пол, жена или мъж, просто човек, който ще направи избор между вас и друг партньор, така че бъдете сигурни, че ще има някакво предизвикателство около тези отношения, отстоявайте вашата позиция, защото ако успеете да отстоите позицията си, много вероятно с този човек да успеете да създадете връзка и отношения, които да преминат на следващото ниво, на примерно годеж, брак и така нататък. Просто търсете своята истина. Това е за вас, мили мой, избор номер едно. Пожелавам ви най-прекрасната развръзка за вас. Избор номер 2. Нека да видим вашата любовна прогноза до 7 април, рождения ден на Blessed Love. Мили мои, започваме с периода октомври, ноември, декември 2019 година. Имаме Сикс в Капс, това е любов с човек от миналото, това е любов, която е свързана с някой, който много ви липсва, някой, на който вие много липсвате, вашата сродна душа. Много спомени, много, така да се каже, емоции има във вас относно този човек и Seven of Pentacles ни говори за много дълго чакане на тази любов да мине на някакво друго ниво, едно много дълго чакане да се видите. Също тук може да става въпроси за връзка от разстояние, разделени партньори, които много дълго време се чакат един друг, за да могат да бъдат заедно. Това се подчертава, най-вероятно е връзка от разстояние, защото говорим триафлонс имаме, това е човекът, който гледа далече, далечината на бъдещето. Все още няма яснота какво да прави и се опитва да планира. Така че, мили мои, вие планирате своята среща, своето обновление на отношенията с някой човек от миналото, който много ви липсва и който много дълго време сте чакали. Вие имате енергията да преследвате целите си, имате енергията да сътворите това бъдеще, което желаете, но до края на годината излиза много така бавна енергия, в която чакате, но вярвате, че това е посоката, това е вашата посока, това е вашата любов и затова вие ще чакате. Това е вашата сродна душа. За много от вас, ако няма конкретен човек, то един вид вие чакате да се появи сродната ви душа. Далан, както се казва, единственият човек, с който ще можете да сътворите бъдещето си. Някои от вас чакат конкретен човек, други от вас просто чакат единственият или единствената. Това се случва до края на 2019 година в любовта.
А какво се случва януари, февруари, март до 7 април 2020 година? Случва се това, мили мои, че имаме Туаф Лонц. Случва се това, че вие срещате човек, с който буквално искате да си разделите и последното залъче. В сексуалното таро Туаф Лонц ни говори един път за дилема, но втори път за човек, с който вие сте готови наистина да си разделите всичко, което имате в живота. Не мисля, че тук ще има дилема. Мисля, че вие чакате този човек и няма от какво да се притеснявате. Имаме огромна страст с паш на жезлите. Огромна страст. Погледнете тези двама човека. Просто това е среща на душите, среща на телата. Така че, мили мои, през втората част на периода, който разглеждаме януари, февруари, март до 7 април, вие имате вече физическата среща, физическия контакт, страстната комуникация, появата на този човек в действителност, който толкова дълго време сте чакали. Независимо дали е човекът от миналото или е човекът, който вие чакате като цяло в живота си да се появи най-после, появява се, мили мой, появява се. И това се подчертава от още една карта, която ни говори Knight of Wands, прегръщане, това е основната енергия на картата, топла прегръдка на душите. Това е рицаря на жезлите, огромна страст, при вас само жезли излизат в съответно вторият период, януари, февруари, март до 7 април. Само жезли, огромна страст, огромна романтика, огромен купнеж, който най-после ще се сътвори в физическата ви реалност под формата на споделеност. Погледнете за каква красота говорим. Очаквайте 2020 с жар и трепет, защото ще ви се случват чудеса в любовта. Избор номер 2. Продължаваме, мили мои, с избор номер 3 и любовна прогноза до съответно 7 април 2020 година, рождения ден на Блест Лав. Мили мои, започваме с периода октомври, ноември и декември през 2019 година, любовна прогноза. Така, имаме тук един човек, който очевидно може да е човек, който познавате, може да е човек, който ще срещнете в следващите 3 месеца, но това е човек, който ще ви плени до степен на пристрастяване. Това ще е човек, който ще ви запали всички факели във вас, така да се каже, и наистина ще изпитате огромна страст и притегляне един към друг. Виждате тези хора как буквално са увързани и просто са приклещени един към друг. Това ще е вашата емоция, това ще е вашето усещане. Аз се освобождавам от всичко, което ме държи назад. Ако това е човек, който вече познавате, то ако имало проблеми в вашите отношения, тези проблеми изчезват в името и ползата на тази огромна страст, която гори между вас, или ще срещнете такъв човек, който ще ви разпали като факел. Имаме също така, мили мои, Six of Wands, което е наистина, както казах, ако е имало проблем, най-после мирните времена идват, идва смирението, идва подобрението в отношенията. А също така, ако е ново запознанство, може би в началото може да има някакъв конфликт и недоразумения, но това нещо ще премине до края на 2019 година. Със сигурност ще имате човек, който ще ви изпепелява от желание и страст към него. Имаме Queen of Cups. Аз вярвам в моите знания и следвам моето сърце, което категорично ни говори за любов, говори ни за предложения, говори ни за двама човека, които ще се искат, избъдване на желание и на мечта. Така че, мили мои, очаквайте с нетърпение. В следващите 3 месеца ще горят около вас факели от страст и любов. Много хубава прогноза. Също така, това ще бъде дори на моменти малко токсично, защото, нали, разбирате, когато има толкова силна и жарка страст, тогава може да възникват и повече конфликти, динамика на темперамента на двамата човека, и така да се каже, повече да има търкания между вас, особено ако са нови отношенията. Това са нормални неща, докато се напаснат характерите. Но категорично секс и любов ще има тук при вас, избор номер 3, до края на 2019 година. Сега, януари, февруари, март до 7 април 2020 година. Какво се случва? The High Priestess имаме, мили мои.
няма да има много-много така комуникация относно какви са вашите чувства. Под една или друга форма все още ще потискате така да ги изкажете и по-скоро ще залагате на енергията на страстта и секса, отколкото толкова да си изкажете отношенията един към друг. Но хубавото в случая е, че наистина ще имате едно доверие един към друг, което един вид без задръжки да може да изразите себе си и като емоция, и като страст на телата, и като страст на душите. Едно разголване един пред друг. Тази карта е с основно послание голота, която е голота не само физическата, и психическата, когато хората са готови да се отдадат един на друг. С High Priestess говорим за това да се отдадете, да послушате интуицията си и да си дадете много повече от просто отношения между физическите тела. Много по-дълбока връзка, много по-дълбоки отношения ще се развият при вас през втората половина на разглеждания период, януари, февруари, март до 7 април 2020 година. Също така, мили мои, имаме Емпрес, което ни говори за обновление, зараждане на нещо повече в тази връзка. За някой от вас ще означава и физическо раждане на дете, и също така забременяване. Така че ви го пожелавам от сърце. Тези отношения, които започват или са в процес на бурна сексуална енергия, ще преминат в период на разгръщане, когато ще бъдете готови да си дадете много повече от физическо споделяне заедно и това нещо ще доведе до раждането на новото начало и до раждането буквално и на наследници в тези отношения. Пожелавам ви успех, мили мой, избор номер 3. 1, 2, 3. Това беше вашата любовна прогноза до рождения ден на Блестлав на 7 април 2020 година. Пожелавам ви прекрасни избъднати мечти. Ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала. Ще се видим във втората част на видеото, където ще разгледаме 4, 5 и 6. До скоро, мили мои!